София град на киното, интервю с автограф. Казва се София град на киното, защото София стана един от 8-те световни града на киното на ЮНЕСКО. А се казва интервю с автограф, защото ще има първо интервю, а след това ще имате възможност да вземете автографи. Но за да има интервю, трябва да има човек, който да интервюира. И този човек, за голяма моя чест и удоволствие, е Драго Симеонов от Дарик Радио. Когато човекът, който е интервюиран, не е българин, трябва да има преводач. И аз съм особено щастлив това да е Илияна Облакова. А за да има интервю, трябва да има някой, който да бъде интервюиран. И за мен е изключително удоволствие, заедно с всички вас, с аплодисменти, да посрещнем в Дома на киното Джон Савич! Драго ще му задава въпроси. Те ще си говорят, той ще отговаря. И в един миг Драго ще ви даде възможност вие да задавате въпроси. Той да отговаря, а може би той ще пита, пък вие ще отговаряте. Готови ли сме да започваме? Камерите? Окей? Звук? Окей? Начало! Ето ни в самото начало. Здравейте и от мен. Благодаря изключително много за тази възможност и много бих се радвал на вашата помощ по време на този разговор, тъй като щастието да бъда тук на това жълто диванче е вероятно благодарение на някой кинобог, който горе ми се усмихва, но като журналист съм напълно сравним с всеки един от вас и филмовия вкус. И когато имаме звезда от ранга на Джон Савич тук при нас, всеки един се превръща в журналист и всеки един въпрос има смисъл, така че моля ви да ми помагате в течение на разговора. Единствената ми цел е по някакъв начин да го структурираме, за да не уморим твърде много Джон в следващия час, час и половина, надяваме се. Да не кажа два. Благодаря. Добро утро. Джон, да започнем от там. Каква е историята на фамилията ви? So, let's start from your family name. What's the story of your name, Savage? Yeah, I was born with a great family. And they had a few family names. Всъщност, аз съм роден в едно голямо семейство, което има няколко фамилни имена. The name Youngs was my dad's name. Примерно, от страна на баща ми, това е фамилията Young. I was a twin, a very small twin, my sister passed. I was born 3 months too early. And I'm still here, thank God. Аз бях роден 3 месеца преждевременно и слава Богу оцелях и все още съм тук. And I ended up with a few middle names. My mother's family name was Vanderveer from Dutch family. И в крайна сметка получих и няколко средни имена. Ван де Вир беше името от страна на майка ми. Това е холандска фамилия. That's two family names, Van de Veer and Youngs. Вече имаме две средни имена, т.е. Young и Ван де Вир. There was also on my dad's step family's name, McLaughlin, from Scotland. His half-brother, his step-brother, was named Lachlan McLaughlin, which was my son's name eventually. И всъщност от страна на баща ми той има още едно семейство, което идва от Шотландия, и тяхната фамилия Маклаклин, и всъщност моя син носи пък тази фамилия. That's three family names. Така че вече имаме три фамилни имена. I was very lucky as a young man. I was able to get help with music and singing and
all that, and I ended up going into the professional world very young. И аз имах късмета на младини да имам щастието да получавам уроци по музика, по пеене. Изобщо от малък ме насочиха към този тип изяви. This husband and wife helped me with music and singing. And they brought me into their business of entertaining in nightclubs. I sang in nightclubs at 14. И всъщност едно семейство, мъж и жена, те бяха моите учители по музика и те започнаха да ме насърчават да започна от малък да се занимавам с шоу-бизнеса. От 14 годишен пея по нощните клубове. My parents were tremendously supportive. I ended up working off Broadway. И тъй като родителите ми изключително много ме подкрепяха, най-накрая всъщност се озовах и на Broadway. And then on Broadway. Unfortunately, I forgot to join the union. Обаче, за мое нещастие, там пропуснах някак си да се присъединя към профсъюза на Broadway. One day on Broadway, before I was going into the preparation for the show, Fiddler on the Roof, which was just, I just got into the beginning of that show, a musical on Broadway, just before the show, someone was standing in the hallways going like this to me. И по време на подготовката за спектакъла Цигуларна покрива, точно преди да вляза на репетиция, преди шоуто, извинявам се, един човек ме призова. You can't go on tonight. И каза, нямате право да излезете тази вечер. You have to come with me на сцена. And join the union. Трябва да дойдете с мен и моментално да се запишете в профсъюза. Okay. Let's go. Ами добре, да отиваме. I went during the matinee time and someone did my part. And I went down to the union to join the union. И някой трябваше да ме замести тази вечер в спектакъл. And I paid a few, I wrote a check, which at that time I probably didn't even have the money in the bank, but I wrote the check, I joined the union, I gave them my name and they said no. This name already in the union. You can't have that name. И когато аз отидох да се запиша, платих си таксата, записах си името и те казаха: "Не, не можете да се запишете, защото това име вече е записано в профсъюза." Now, I have to be careful with my emotions. I'm glad I'm an actor. Трябва много да внимавам с своите емоции като актьор. Instead of getting a little angry and like, you know, maybe doing something I'd regret, I said, "Okay. How about my other family name, McLaughlin?" И тогава вместо да се ядосам, аз така любезно се овладях и казах: "Добре, ами имам и друго семейно име, Маклоклин." We already have a John McLaughlin in the union. А, не, имаме и друг Маклоклин вече в профсъюза. Okay, okay. How about John Vanderveer? No. John Vanderveer не ви ли върши работа? Не. Now, I had a girlfriend and she ended up going with this other guy in high school. I actually was able to work and not always be in school. And at that time, actually, I had gone through high school already. But she ended up taking off with this other young man, and his name was Savage. И аз преди в гимназията бях имал едно гадже, което, понеже аз често отсъствах от гимназията, тя междувременно си намери друг приятел. И в крайна сметка тя пое неговото име, което беше Савич. The best way for me to get back at my ex-girlfriend was to take his name. И най-добрият начин да си отмъстя на тази моя бивша приятелка беше да отмъкна името на нейното ново гадже. So I took that name. И аз приех това име, Савич. And now I have to live with it. И трябва да живея цял живот с това име сега. Also, I went to church as a little boy. I loved the music and stories and Bible study and all that. And it was referred to Christians that they supposedly when they were being fed to lions, they were pagan. They were savages. And I heard that word used to other human beings sometimes, like the Native Americans, referred to as savages. Oh, wait a minute. What's the difference between human beings? Why are they savages? Well, we're all part savage. I think that's the gift we have is to try to work against that. And that's why I love theater. I think it brings us sometimes a little more help dealing with our lives other than just the reactionary behavior. And sometimes in our leadership, we can be critical, but we have the ability through interaction, whether we're working with other people, whether we're doing a play, to find better humanity
And that's what I love about my work. И всъщност аз като малък ходих на църква и много харесвах музиката там, много обичах да участвам в тези ритуали. И там, знаете, често се споменава и обратното на християнството, а именно предхристиянските ритуали, всички тези езичници, диваци, както ги наричат. А в Америка често се употребява тази дума дивак. Дори северноамериканските индианци ги наричат диваци понякога. И аз се чудех, каква е разликата между нас? Защо ние сме такива, а вие сте други диваци? Защото в крайна сметка ние всички до някаква степен сме диваци. И за това си мисля, че ролята на театъра, на изкуството е такава да ни помага до някъде да се справяме с тази част от живота си, да не реагираме автоматично, а да привнасяме повече съзнателност и да общуваме по-добре. Било то през работата си или през личните отношения, просто да бъдем по-добри хора. I met the former president Nelson Mandela. And I worked with other men and women in South Africa for years. I still go back to make films. And he had said something about sports. And there was a great film made about the rugby match where he stood up for the differences in people and integration in his country. And he said sports might help bring peace to the world as theater, music, all of the other areas that we have in entertainment. What do? They bring people together. And that's what I like about our work. И всъщност преди години Нелсън Мандела, знаете, бивши президент на Южна Африка, той имаше един такъв цитат за спорта. Тъй като на времето имаше един известен филм за един ръгби матч, но Нелсън Мандела казваше, че всъщност спорта е нещото, което ни обединява, което ще донесе мир по света. И аз смятам същото и за изкуството, за музиката, за театъра. Това, което ние в днешно време наричаме забавление, но истината е, че това са просто сфери от живота ни, които ни обединяват. Разбра ли някога вашата бивша приятелка и нейният нов приятел, че са ви били неволно кръстници? So did your ex-girlfriend and her new boyfriend ever discover that they became your accidental godmother and father in a way? It was funny. Yes, it was great because I've at that time, it was a long time ago. I saw both of them at some period, and it was a nice share. It was good laugh, but it was also nice to see. I still have connections, you know, which I have. In some ways I've lost, which has to do with that great Serbian film, which is also at this festival. As far as old friends, family, old homes, I had a few, but just that feeling of not, as I'm getting older, not always sure if I've lost my connection to something inside of me. Which is why I think I sometimes need to, you know, just maybe take a moment or two to settle down. I am receiving tremendous love in this business. I'm also be able to share to a large degree of myself, not too much, but to be able to, you know, learn and travel and share with other people. That's a gift from having, you know, going through great relationships and friendships, I think, are the most important thing for us in life. Friendships in work, overcoming differences, to have more friends. Being able to remember the old days is great, but tomorrow's more important, and that's why we're here. И за да се върнем на въпроса, преди време, да, успях да се срещна с тази моя бивша приятелка и доста се позабавлявахме. Наистина беше много приятно и тя всъщност се смя много на тази история. Но истината е, че аз самия понякога, връщайки се към старите спомени за различни свои периоди от живота си, усещам, че съм загубил връзка с нещо в себе си. Усещам, че съм загубил различни неща по пътя си. И това е и връзката с филма, който представям тук на фестивала, последния ми филм за връщане, защото по някакъв начин темите са много сходни за старите приятели, за семействата, за домовете ни. Аз сами съм имал няколко такива места, които наричах дом. За това как се чувства човек, когато устарява
и как губим връзка с нещо вътре в себе си. И по някакъв начин всички тези теми ме водиха до необходимостта да се успокоя, малко да забавя темпото. Аз много пътувам и имах възможността наистина да получа много любов в това, в което се занимавам в този вид бизнес и да я споделям с другите хора по пътя си. И за мен това е огромен дар, подарък, защото е много важно да имаме приятели, да поддържаме тези отношения, да преодоляваме различията помежду си, за да можем да създаваме едно по-добро бъдеще. Важно е да помним и миналото, но бъдещето е най-важното всъщност. Любопитно ми е, спомняте ли си първото си кино преживяване като зрител, може би в детството? Какво гледахте? Какво ви направи впечатление? Can you remember your first experience with cinema? Maybe in your childhood, the first time you saw a movie, you went to the movies. How did you feel then? Благодарен съм за този въпрос. Like I said, I think I said a lot, but I was sickly as a little boy. And even as a before school, I had problems, and I watched, or I was taught to read, but I watched movies, and one of the first movies was in Italian, in black and white, on American TV, with subtitles, Città Aperta Roma. And there was just this wonderful quality for a different place in the world, and different language that I was listening to. And that's the way I looked at movies a lot after that. No matter English, Bulgarian, Russian, any language that was also in the film was music with the visual. And I remember that first film for that reason. I got a lot out of that. Yeah. Да, аз изпълням всъщност първия филм, който гледах и който много ме впечатли. Като малък бях много болнав и всъщност често бях вкъщи. И веднъж ми пуснаха един стар италиански черно-бял филм с субтитри. И аз просто бях омагьосан от качеството на този филм, от езика, чуждите езици, които се чуваха, различните места, които можех да видя във филма. И всъщност това до такава степен ме порази, че по-нататък в киното винаги търсех този ефект. И така, от момчето мечтател, болнавият киноман вкъщи, до сцената, в момента, в който подписвате договора си за профсъюза с името Джон Савич, кога последва първата голяма роля в киното? So first you were a boy, a dreamer, and then you went on stage, you signed into the union with your name, John Savage. So when was the first time when you got your first big part in cinema? I was doing local theater in the country and ran into this wonderful couple, Jane Fonda and Donald Sutherland. I've met people. I'm a star freak. I love big actors and actresses. Some of the most beautiful people in the world. And I was starstruck, but we ended up talking like old friends. The next thing I know, she wants me to make sure I get to Los Angeles to be in their movie. Sure, you know, I didn't really know what to think, but I ended up going to Los Angeles to complete my beginning of a relationship. We talked about, I talked with these two wonderful men who became my managers. A wonderful couple, actually, of men that were, you know, very important in my life. They were married. They were mature and involved with the business much more than I understood at that age. And they got the phone call from the agency that I was with, and they represented me to the company that Jane Fonda and Donald Sutherland were working with. Actually, the producers were the producers of E.T. later on, the big movie about little E.T., extraterrestrial things. And this movie I did with Jane Fonda and Donald Sutherland was about those young people who, like they wanted to portray,
who were living in a more imaginative dream world, whether they were called dropouts or hippies, and they decided to declare war against terrible bureaucracy and take this big plane and not really create a war, but pretend and then give up real quick. It was a musically entertaining kind of a play movie. And I was starting in my film business. Всъщност, началото ми в филмовия бизнес беше след като започнах да играя в един местен театър. Се сблъсках с една невероятна двойка, Джейн Фонда и Доналд Съдърланд. Аз по това време бях омагьосан от големите звезди и тази среща направо ме разтърси. Обаче тези хора бяха толкова непосредствени, говорихме си като стари приятели и в следващия момент Джейн Фонда взе, че ме покани просто е така да участвам в техния следващ филм. Каза ми, що не се качиш на самолета до LA, до Лос-Анджелес и да дойдеш при нас? И аз го направих. Където пък срещнах двама прекрасни мъже, които станаха впоследствие моите менеджери, много важни хора в моя живот и всъщност те се свързаха с агенцията, с продуцентите на филма на Джейн Фонда и Доналд Съдърланд, които всъщност се оказаха впоследствие и продуцентите на филма Извънземното на Спилбърг. Мисля, че сте го гледали. И така аз започнах снимките по въпросния филм, който разказва историята на млади хора, които по някакъв начин живеят в свой измислен свят. Някои хора ги наричат отхвърлени от обществото или хипита, но това са просто едни млади хора, които обявяват нещо като война срещу бюрокрацията, решават да отвлекат един самолет и бързо след това да се предадат, просто като един символ на техния протест. И така стана. От този филм аз започнах своята филмова кариера. The name of that film was Steel Yard Blues, with Peter Boyle was in that too, he's a great bunch of people, and a young group of actors at that time called The Committee. And they were doing, you know, kind of new theater work with humor and with criticism of our government and all that stuff going on, which was, I think it was early 70s, maybe late 60s, where we had that kind of activity of social commentary going on in theater a lot. Името на филма е Steel Yard Blues и всъщност много от актьорите във филма участваха в така наречения комитет. Това беше една артистична група, в която се залагаше много на хумора, на критикуването на правителствената политика. По това време говорим за края на 60-те, началото на 70-те, когато социалните коментари в киното все още бяха много, много жива тема. I did say Jane Fonda and Donald Sutherland, right? Not Donald Trump. Нали, казах Джейн Фонда и Доналд Съдърленд, а не Доналд Тръмп. Нали, не сгреших. Искате ли да прескочим на тази тема или да продължим по пътя, по който тръгнахме? Would you like to follow this topic or we can go back to our previous one? I have better things to talk about. Мисля, че имаме и по-хубави неща, за които се говорим от това. Горе-долу в този период трябва да е бил кастинга и за Ловеца на Елени. So it should have been at that time when that you went to cast for the Deer Hunter. That was a few years later. Not a long time later though. Малко след това всъщност, няколко години по-късно се явих на кастинга. Този период от живота ви отрази ли се на театъра? So на сцената? Did this time of your life influence your work in theater? Дърпаше ли ви киното по-силно? Were you split in a way between cinema and theater? Totally. Totally. I was able to really convince, because Hollywood is a business town. The business is really focused on film and television. Maybe more so now, but the theater, they don't want to know about it. I did, and I'm grateful I did. When I managed to just get back to even reading plays, new plays, in theater, you know, to an audience, just sitting up on stage in chairs with other actors, you know, because everybody's a big star and they've all got movies to do and this and that, but no, they're actors, and we need to work. We need to look at new material. We need to try stuff. So we would do that by reading a play on stage to an audience, and we'd organize that with some great actors. It was very good.
Всъщност аз съм благодарен за това, че имах възможност да работя и в театъра по това време, тъй като Холивуд представлява един бизнес, който е изключително фокусиран върху филмите, телевизията и те изобщо не се интересуват от театъра. Но аз лично не изоставих театъра и съм много щастлив, тъй като това ме развиваше като актьор. По това време се занимавах с четене на пиеси пред публика, заставахме с други страхотни актьори на сцена, на столове и просто четяхме текста пред публиката. И за мен това беше много важно, защото ние като актьори имаме нужда да се развиваме, да пробваме различни неща. И този тип опит ми носеше именно възможност за подобно развитие. I got very lucky. I had had a motorcycle accident and I got hurt and I was recovered for it. And nobody wanted to talk to me about work. For a while, I mean, I lost my agent, but my manager stood behind me, and I got a phone call from Robert Duvall, who had heard about my accident. But he said, "I'm coming out to the coast. I'd love to have visit you and your wife and see your kids." And he brought a director with him, and my wife at the time made dinner, and we were all. It was just really great to see my friend who I'd watched on stage as a young actor, Robert Duvall and Dustin Hoffman. I watched them do their individual plays and together off Broadway. And now he's coming to my little house, my little apartment for dinner. Great. I didn't know what to expect, but I'd been out without work for a while after my accident, and he says, you know, introduce me to this director, Ulu Grosbard. I didn't know the name. Turns out Ulu Grosbard is one of the best American theater directors we've ever had, and he's gone now. And we talked about my family and his family and things, and we just had an enjoyable little dinner, and he says, you know, Ulu and I are doing this play on Broadway, American Buffalo. And I just happen to have it here. Donk. He takes out the play, American Buffalo. I'm looking at my wife. What are we supposed to think? He says, well, John, I'd just like you to look at the play, see what you think. And we'd like you to play the part of the young man in there on Broadway. Ugh. I tried to control myself. Yeah, I'll look at it, sure. You know, I'll let you know. They left, and my wife and I just fell apart. It was a gift. I did that play on Broadway for 1 year. Miloš Forman came to see me after the play, after the show. Michael Cimino and Robert De Niro came to see me after the play. And I did both films at once because of that play and that gift. Аз всъщност до някъде имах късмета да пострадам в една катастрофа с мотор и известно време трябваше да се съвземам. Нямах никаква работа. В един момент всички ме зарязаха, дори агента ми, слава богу, менеджер ми ме подкрепи. И изведнъж след време ми се обажда Робърт Дювал, който вече беше голямо име по това време. Бях го гледал в театъра заедно с Дъстин Хофман и по-отделно. Възхищавах му се безкрайно. И просто ми се звънна един ден по телефона и каза, бе, аз ще минавам край вас, мога ли да ти дойда на гости, да те видя как са ти, жената и децата. И дойде, наистина, за вечеря и доведе със себе си един режисьор. Аз не го познавах по това време. Той ни го представи, Удо Гросбар. Аз не знаех кой е той, но впоследствие установихме, че това е един от най-големите американски театрални режисьори за времето си тогава. Той, за съжаление, вече не е между живите. Не знаех какво да очаквам. Говорихме си така съвсем простичко за семействата си, съвсем нормален разговор. И в един момент те ми казват, бе, знаеш ли, че ние поставяме една пиеса тук на Бродвей. Изведнъж той вади от буквално задния си джоб сценарий и го удря по масата и казва, ето, да го прегледаш, да кажеш. Имаме за тебе роля тук, в този сценарий. Американски бизон. Американски бизон е името на пиесата. Кажи, ако ти е интересно. И аз, естествено, се развълнувах безкрайно, но не го показах. Казвам, добре, ще прегледам, ще ви кажа какво мисля. И в крайна сметка, когато те си тръгнаха, аз и жена ми буквално се срутихме, защото за мен това беше един огромен дар. В
Впоследствие, в продължение на една година, аз играх тази пиеса на Бродвей. Като резултат, Милош Форман дойде зад кулисите след представлението да ме види. След това минаха и Майкъл Чимино, Робърт Де Ниро. И най-накрая аз се озовах като с главна роля в двата огромни филма, за които вече знаете, които се случиха почти по едно и също време, благодарение до голяма степен на тази пиеса. Приятели, умишлено ще пропусна детайлите около коса и ловеца на Елени, за да можем по-късно заедно да зададем тези въпроси. Искам и се да прескоча малко по-напред във времето. В края на 70-те, в една престижна класация, ви обявяват за един от 12-те най-обещаващи млади актьори. Знаехте ли за това? Как реагирахте? Кои бяха останалите 11? Спомняте ли си? От време на време винаги ми казват, че съм в някаква такава класация. Но по това време не знаехте. За мен е най-важен факт, че всъщност аз все още съм тук и работя. Това ми беше любопитно, кои ли са другите 11 от обещаващите, но... For me it was interesting who were the rest of the 12 top promising, young promising actors. Както и да е. I'm not sure where to start. Maybe Spencer Tracy, maybe, може да било Spencer Tracy, някакви такива актьори. Marlon Brando. Marlon Brando може да бил в класацията, не знам. James Dean. Actually, they were 20 years before me, but I still feel like I'm part of that. Любопитно ми е, как гледате на това, когато един млад актьор е натоварен с очаквания? От него се очаква да бъде голямата звезда. Does he look like Montgomery Clift or what? А той не ви ли прилича на Montgomery Clift малко? I'm in good company. Значи съм в добра компания, тук няма страшно. So how do you feel about these cases when they're young actors and there's so much pressure put on them, so much expectation of how they would perform in their next film? That's a big question. Това си е голям въпрос. You know, I have tremendous respect for you start at the beginning. You start at a very beginning, you know, 10 years old, 9 years old. Where's the beginning of dreaming? And then taking steps of involved, let's not use that word, discipline, working at a craft to make windows, working at a craft to put floors in, put pipes together, connect electrical wires, become an actor. I see a lot of these people started way before we ever saw them on screen, with help, either parents, somebody else, and we pray that the emotional stress or the physical strain and those things don't pull them off the track with drugs, alcohol, mistakes they might make driving, violence in their life, relationships can be difficult. I admire this so much. She has a talent, as other people who have translated for me. This is amazing. Тук следват комплименти за преводача. Но, да. Илиана, може би аз да ги преведа в случай, ако ти е неудобно. Maybe he can start translating the compliments for me. But thank you, John. Just let me do this one. And, yeah. Значи, аз лично уважавам безкрайно труда на тези хора, на актьорите, на всички нас, защото много от тях започват кариерата си на примерно 9-10 годишна възраст, изключително рано.
Започват да мечтаят първо и след това вече да предприемат стъпките, да се дисциплинират, да работят върху самия занаят, защото то си е занаят, както да слагаш прозорци или да поставяш основите на една къща постепенно, така и те се изграждат, за да станат актьори. И много от тези хора са започнали много преди това ние въобще да осъзнаем, че те са съществували и на тях им е било помогнато, може би от техните родители, от околните. И тези хора са се молили стресът да не се отрази на децата им, да не ги издърпа от страни от пътя им, да не им попречи, било то чрез наркотици, насилие в живота им или трудни връзки, защото не е лесен за занаята ни, не е. Работил сте с Нелсън Мандела, споменахте за това. Филмите, с които започва голямата ми филмова кариера, са за преодоляване на различия, и Ловеца на Елени, и Коса. Любопитно ми е, как гледате от днешна гледна точка на това как филмовата индустрия се опитва да преодолява различията? Това много ли е сложен този въпрос, Иляна? Как перифразираме. Как гледате на това, че миналата година тъмнокожи актьори смятаха, че Оскарите са твърде бели? Как гледате на това, на реакцията на Академията тази година? Това ли е начинът за преодоляване на различия с киноезика? So you've mentioned that you've worked with Nelson Mandela, and I've noticed that most of your early films were about overcoming the differences in general. So how do you consider the recent contemporary film industry and the attempts to overcome the differences? For example, last year in the Oscars, the African-American actors who considered that the Oscars were too white, what do you think are the efforts nowadays in the film industry to really overcome differences? And are they adequate? Адекватни ли са този тип отношения? Такова преодоляване на различия? Is the industry really trying? And are these type of efforts really adequate? I'm making a film. I've made a film just now and recently in Serbia. Аз лично, знаете, наскоро снимах филм в Сърбия. Hollywood is the biggest TV show, the Oscars is the biggest TV show on TV. A lot of people don't watch it. И всъщност много хора дори не гледат Оскарите, примерно, въпреки че това е едно от най-големите телевизионни шоута в Америка. Because of the fact it's all Hollywood, even if it is diverse. И това, те не го гледат именно защото е Холивуд, защото всичко това е просто напудрено. But, like I walked out of the movie Hair many times because I didn't like the word hippies. Примерно аз на времето си излизах от филмите, от някои филми, защото на мен не ми харесваше да ни наричат хипита. I got something in here with the film. Something motivated and moved me in a movie, in a story, to do more in some way with my life. Movies should be helping others in some way to know themselves better. If the movie doesn't do that, it doesn't matter what color, what race, what religion people are in the movies. I believe movies are a story. I've seen so many people, men of African background, see the movie Deer Hunter and identify totally with the family in the Deer Hunter, with the feeling of community in the Deer Hunter. They're all white. They're all Russian background or Slavic. You know, it's a story that brings emotions to people. And if it's a good story, anybody can identify with it. And I want to see more movies that show different cultures and people of race and other stuff too, made in different languages. I like subtitle movies, that's my opinion. So I feel it's the creativity that you get, you feel in yourself when you see something on screen. And no matter who's in it. Смятам, че филмите трябва да ни мотивират да работим върху себе си, да подобряваме нещо в своя собствен живот, да ни помагат да се опознаем много по-добре. За мен филма е важен като история, която те докосва. Примерно в Африка, когато прожектирахме Ловеца на Елени, аз виждах, че хората се идентифицират с героите на екрана, независимо, че те идваха от коренно различна среда, но те се идентифицираха с това усещане за общност.
Това се случва навсякъде по света, независимо дали говорим примерно за руснаци, словаци или каквито и да е други националности. Важна е историята, която предизвиква емоции в хората. Добрата история всъщност е тази, която може да, с която може всеки един човек да се идентифицира. Аз лично много харесвам, примерно, филмите с субтитри, защото мога да чувам оригиналния език. На мен това, това ме вълнува и смятам, че по този начин човек усеща собствената си креативност. Когато филма предизвиква в теб твоята креативност, тогава наистина това е едно добро кино. My girlfriend Blanca and I, we were at the Oscars. It was so much fun. It's just great. And one of the points that we got later was that the two movies were It's Chaos, which was the real winner of the Oscar for Best Movie. For me, it was just part of a show. Those two movies are so different, but they're great films. Each one. Some people didn't like the fact that the one movie of the African American and the homosexual relationship and all that kind of stuff was going on. They didn't want to watch that movie. They didn't think it was worth it. I thought, and then the other one was, oh no, it didn't compare to the real musicals back in the day of Gene Kelly and Fred Astaire and those movies. So what? They were both great films. And it's like the Oscars themselves for me is just another show. But as long as we keep working at our creativity, finding ways to find our way to put new stories up on the screen, stories that come from yourself, from your heart, that's a good movie. It may not make millions and millions of dollars. That's business. That's a financial discipline. You know, learning business in any way possible is good. Learning how to handle money. You know, it shouldn't be scary. A lot of people are rich and they have no money. Somehow their community is wealthy. There's love, there's family, there's education, there's creativity. It's possible. Stress can kill you. It's been proven. Worry can kill you. I have to stop every once in a while from getting too serious. You know, I like to laugh too. But I get too serious and I forget to laugh, to breathe, to just be grateful. And sing, dance, tell a story. I love to listen to my own voice, but I think I love the host for being so patient with me. He's a great host. Всъщност историята започна с това, че аз и приятелката ми Бланка ходихме на церемонията на Оскарите и много се забавлявахме. За мен това е просто едно страхотно шоу и чак по-късно открихме, че имало някакъв хаос с тези два филма, че нещо се е случвало. За мен това си беше част от шоуто. И въпреки, че тези два филма, с които стана объркването, тогава са много различни, аз лично не смятам, че това са два страхотни филма, независимо, че някои хора имат забележки към един или към другия филм. За мен лично е много важно да филма да предизвиква нашето творчество вътре в нас, да развижва нещо, да ни кара да разказваме нови истории, да търсим нови начини да ги разказваме на екрана. Това е за добрия филм. Останалото е бизнес. Добре е да знаеш как да се боравиш с парите, как да печелиш пари. Не е нещо страшно, но аз познавам и знам, че има много хора по света, които са изключително богати, въпреки че нямат никакви пари. Защото за тях тяхната общност е тяхното богатство. Това, че имат семейство, любов, прекрасни отношения. И сигурно чуваме все по-често да казват, че стресът убива хората и това е точно така. Аз самия често си повтарям, че трябва да спра да бъда толкова сериозен и да не забравям да се смея, да дишам, да съм благодарен, да пея. Аз много обичам да чувам гласа си. Но обичам в момента да чувам гласа и на тези около мен, особено на нашия домакин. Приятели, достигаме до един момент в разговора ни с естествена пауза, в който ви моля и вие да се включвате с въпроси, които са ви любопитни, интересни. По линията, която ние да очертахме в този момент или в съвсем различна, давайте знак, който иска да се включи. So we have come to the point where we can give the floor to our audience if you have any questions. И все пак още нещо ме интересува лично. While you're thinking of your questions, there's one little question of mine. Когато съществуваше студената война и желязната завеса, when there was still the Cold War and the Iron Curtain, вашите филми водеха до една
особена мисловна революция. Your films came as a special mind revolution here in the East. Не знам дали си давате сметка и може би така и в много други страни, но, но коса за поколението на моите родители, на, на много от хората в тази зала беше революционен филм. I don't know if you know, but for my parents' generation and for many people here, hair was a revolutionary film. Your grandparents too, probably. Може би на дядовците и на бабите ви също така е подействало. Изложих ли се? Did I embarrass myself? No. По-любопитното е, може ли киното все още да прави революция? С изразните средства на кинематографията да променя? But do you think that cinema is still able to provoke revolutions, to create revolutions, to change throughout artistic approach? You better be careful. Тук трябва да внимавате. I feel something happening. Защото усещам, че нещо се случва. I think somebody's thinking about a movie right now. И мисля, че някой сега си мисли за определен за филм. And it could be fun. И може да е забавно. Sometimes it helps. И понякога помага. To make your points without getting too serious. Човек, I was just trying to say that. Yeah. Човек да си изказва мисълта без да е твърде сериозен. By bringing people together to make a musical, to do a show, you can make your points. And share with other people too. And the next thing you know, you've got a community of people working together towards different options than they feel they might have had before. We create those options. Nobody gives it to us. And it's not a hard thing. It's a gift. We have these gifts. Look at us right now. You're sitting here listening to me. I'm sorry. I wish I was taking more questions from you. But I want you to have questions. I want you to think about criticism, about what should be, what shouldn't be. Use that energy to create. That's my feeling. I want to see more movies made here, co-production, American, Bulgarian. Why not? Give me a job. Аз лично вярвам, че събирайки хората на едно място, за да творят заедно, да правят музика или пък някакво шоу, по този начин те си създават възможността да изразяват своята гледна точка, да споделят и всъщност тази общност, която създават, им дава възможност да се движат към различни на гледна точка, към изразяване на различните възможности, които те създават за себе си в живота си. Ние всички ги създаваме. Вижте, че дори в момента правим точно това. И това е един безкрайен дар. Ние имаме огромен потенциал и виждам в момента вие как седите и ме слушате. Мен ми се иска всъщност вие да участвате по-активно, да задавате въпроси, да бъдете критични, да сте по-активни и да използвате тази енергия, за да създавате неща в живота си. Или пък ко-продукции, за да имам и аз малко работа. Създайте ми работа. Така, сега раздаваме микрофоните в залата, за да се чува достатъчно добре. С вас ли започваме, господине? Да. Ето. Сега ще видим, ще ви се създаде ли работа. We'll check if there's gonna be some job created for you. Все още не сте участвали в български филм, в италиански, сръбски, унгарски филм сте си партнирал с Джоко Росич, стрелейки из унгарската пуста. Сега, но няма на това да се спирам, тъй като оня ден на разговора стана дума. So, yeah, you haven't been in a Bulgarian movie yet. You've been in an Italian, Serbian, even Hungarian movie. We've mentioned it on the press conference the other day, but not a Bulgarian movie. I'm not sure whether the Italian co-production at the time, I don't remember what I did two here. What the I think it was somehow it incorporated locations, that Bulgarian, very beautiful locations, as I remember. Also, there was a South African relationship in the movie with my ex-wife, a wonderful woman who's working with her husband in South Africa with film. And the Italian co-production brought out very clear Bulgarian location involvement for the image. That's part of the visual benefit of working in different areas and countries in the world is they are different beauties in the local buildings and castles or
old just woods and streams and beautiful grass and stuff. It's actually part of the location that makes a movie for me. Now, the story, Bulgarian story, why not? I was just getting out of the hotel today and there's a whole bunch of American tourists, or an international group of young women coming to Sofia for her tourism. They love Sofia. You forget when you live in a place how much some people might want to see for the first time. And they're interested in seeing things from history or looking at different artwork, even the geography and people. That's where the creativity part is your responsibility to kind of help with that. I know there's stories here for today, for the past, and possibilities in the future. You know, what happens if aliens land in Bulgaria? What are you going to do about it? I mean, from another planet. Да, вярно е, че съм участвал в филмите, които споменахте. И в интерес на истината, италианската копродукция включваше и локации в България. И имам ясен спомен, че имаше страхотни места, които бяха заснети. Просто чисто визуално невероятна природа. И за мен това лично е свързано с предимството да работиш из целия свят, да можеш да използваш красотата на целия, която целият този свят ни предоставя. Защото всъщност локацията, мястото, на което се снима, създава един филм до голяма степен. Колкото до това, дали бих участвал в български филм с българска история, защо не? Днес, като излизах от хотела, се натъкнах на група американски туристи, които явно са тук в София, защото им харесва идеята да открият това място, да... Много често, като живеем на дадено място, ние забравяме до каква степен хората всъщност са любопитни да откриват местата за първи път, като история, като изкуство, като география и като връзка с хората около тях. И това всъщност предизвиква отново нашата творческа нагласа. И това всъщност, връщайки топката към вас, и вашата отговорност да създавате такива истории, било то свързани с миналото, с днешния ден или с бъдещето, истории за България. Защото не знаем, примерно, бъдещето може да има такава история, извънземните да кацнат в България. И можем да си я представим, да я създадем като филм. Защо не? There's a film that was filmed in Turkey, and there's a wonderful actor I know, and that film is at our festival. And basically, the story is about a group of people going to Turkey and getting... They're from another country, actually. They're from Scandinavia, I think. And their schedule changes, and they have to leave, but they can't catch a plane or something, and they have to find their way back to their country, or the government goes through political changes, and everything's crazy, and they can't get their plane. And it's a funny movie. Let's do a movie about an American getting lost in Bulgaria. I discover the whole country. Or I could be lied to and think I'm in another country. Всъщност на вашия фестивал гледах един много приятен филм. Става въпрос за Белгийския крал, в който цяла група чужденци се оказват заклещени в Турция, в Истанбул, не могат да се приберат със самолета, стават политически промени в тяхната държава и те трябва да стигнат обратно. Даже техния монарх всъщност му се налага да прекуси целите Балкани с всякакви подръчни средства, за да се прибере. И това беше изключително забавен филм. И си мисля, защо да не направим такъв филм за, примерно, американец, който изведнъж се оказва загубен в България. Аз лично бих се забавлявал да участвам в нещо такова. Or the American gets lost and runs into a Russian that's lost, and neither one of them speak the same language, and they're trying to help each other. That could be funny. Или пък американец, който се загубва в България и среща руснак, загубен в България, и те не говорят на един и същи език, а пък трябва да си помагат. Ето това също би било забавна история. Извинете още малко. Докато коса своевременно беше прожектиран в България и единодушно пред от всички. So hair was actually officially screened in Bulgaria back at the time, and it was very well accepted by everyone. Ловецът на Елени гледахме доста по-късно, в времето на студената война, на преварата във въоръжаване, което двата лагера се надпреварваха по
параноя, кой ще прави по-голяма. На Берлиналето през 79-та година съветската делегация начало с Ростислав Юренев излиза възмутена от филма. Последвате всички други социалистически страни. Малко комично е положението с българската делегация, защото веднага просто се реагирали по-бавно, тъй като са нямали шеф на делегацията. Но после филма беше тотално заклеймен. Тоест, догледали са го до края нашите. Да, да. Такава е българската публика. On the other hand, the Deer Hunter... Но след това, разбира се, и тук филмът беше тотално заклеймен. Вашия коментар за това? So, the Deer Hunter, on the other hand, actually went later on screen. It was shown the first time during Berlinale in 1979. And actually, the Soviet delegation that was watching the film at the official screening there, they went out angrily, and they were followed by all the Eastern European countries' delegations to support them. But the Bulgarians, unfortunately, they were kind of slow in reaction, so they had to stay till the end. So, unfortunately, the film was later on totally discarded in Bulgaria by the official government. So, what do you think of this type of reaction back then? They were jealous. Те просто са завиждали всички тия хора. Чиста завист е било това. It was a Russian-American community. I would like to see more of that because America has every community. 180 cultures in Los Angeles County. I didn't know there was that many countries. And this is hard for Americans too. You know, how'd you like to have 180 cultures in your neighborhood? Actually, I think it's getting there. We're being challenged in the world today, as it will always be. And our challenges are food for creativity. We have stories, man. We have fighting stories. We got action stories. We have love stories. You know what it's like for a guy to go overseas and be in a military unit for years? I will guarantee you he falls in love with someone he never thought he would ever meet in his whole life. And maybe they were part of the enemy. Now, this is just a comment. I'm saying there's, in reaction by that bunch of Russians, I feel passion. They have their faith, their beliefs, their understanding of something. And it was moving them to that. That's life. Thank God for these emotions. There's love in there. It's not easy. It's a short, very simple word. Love. Easy, right? No. It's a challenge. We have it every day. We can have love in our life. In every action we make. I am still working on it. It's not easy. Да, за да всъщност започнем от това, че е странно всичко това, защото в крайна сметка в Америка има огромна руско-американска общност. Ние имаме само в около LA, около Лос-Анджелес има над 100 различни общности, които идват от други държави, и за американците в момента е много трудно, знаете какво се случва. И мисля, че и във вашата държава скоро ще има такъв проблем. И всички в момента изпитваме точно това. Предизвикани сме от тези промени, които се случват. Но пък от друга страна това е добре, защото дава храна за нашата креативност. Това ни предизвиква да творим, да създаваме още повече истории за любов, за действия най-различни. Представете си, примерно, този войник, който е бил изпратен на мисия някъде далече в продължение на години. Живеейки там, той рано или късно ще се влюби в някой, който среща на мястото. И този някой може да е дори част от врага. Затова по отношение на съветската делегация, която споменахте, и тяхната реакция, аз лично
чувствам тази страст. Смятам, че това, което те са извършили, всъщност е следствие на техните убеждения, на тяхната вяра и ти е предизвикало някакви чувства и реакция. И това е съвсем човешко нещо, което се случва всеки ден в живота ни, и това е самия живот. Живота е емоция и не е лесен, той е предизвикателство, което ние живяваме всеки ден. Всеки ден в живота ни има любов и всеки ден трябва да предприемаме действия, за да изразим тази любов. И да, не винаги е лесно. Поразително е как съветската делегация успя да се вмъкне в нашия разговор, само за да си тръгне малко по-късно, недогледала филма. It's така amazing how the Soviet delegation managed to sneak into our conversation and leave the room immediately after, without even finishing the conversation. Продължаваме с въпросите. Сега ще получите микрофон, за да ви чуем. Аз междувременно ви предлагам, след като Джон Савич толкова много е харесал българските гледки в италианската продукция, да си твърдим, че си и български този филм. Поне в известно отношение имаме официално потвърждение. So, слушаме ви. The next question. How is Claude Bukowski doing today? What is Claude Bukowski doing today? Yeah, is he, does he remember Berger? Or if he meets somebody like Berger, will he mix up a game with him? I tell you, Treat Williams, who played Berger, myself, we would love to go back to those characters at our age. What happened to those characters in all that time? What are they doing now? And also in The Deer Hunter, I'd like to go back to where we left off and see where they went to in The Deer Hunter. Where are those people now, including my character? За да отговоря на въпроса ви, какво прави Чарлз, какво прави Клод Буковски днес и с кого се среща или среща Бъргър в живота си? Аз лично мога да кажа, че и аз, и Трит Уилямс, който играеше ролята на Бъргър, много бихме искали да изиграем тези роли и сега, от гледната точка на нашата възраст сега, да видим къде са стигнали нашите герои в настоящия момент. Също важи за Овеца на Елен и много бих искал да се върна към тази роля и да направя филм, в който да се вижда докъде е стигнал този герой в днешно време. Какво се случва с него? Здравейте, казвам се Валентин Айнов, управлявам Радио Рокит. Във връзка с филма Ловецът на Елени стана дума за съветската делегация, само че причината филма да бъде забранен тук, в България, е съвсем друга. Не е реакцията на съветската делегация. So, just to a small remark about this Soviet delegation. Actually, the reason why the film was banned in Bulgaria afterwards, officially, was not because of the reaction of the Soviet delegation. Сигурен съм, че всички са гледали филма. Нека само да припомня две неща. Украинци, живеещи в щатите, бидейки американски граждани, са изпратени да воюват във Виетнам. I'm sure you've all seen the film, so you remember the point that it was about... Въпрос, нали има общо и с господин Савич в края? Да. Ukrainians living in the States and being USA citizens, and they are forced to go and fight in the Vietnam War. So... Неофициално цензурата тогава споменава, че забранява филма, тъй като в един от кадрите е сниман МиГ-21. So unofficially the censorship actually mentioned that they had to ban the film because there was an image of MiG-21 shot in the film, which was a military subject. И тъй като тогава МиГ-21 беше на въоръжение и все още в българската армия и се знае, че е забранено да се снимат оръжия, които са тайна, нали, какво въоръжение имаме ние. Само, че това е неофициалната причина, тривиална. So the Bulgarian government used this as an unofficial reason to ban the film, because normally we're not supposed to show publicly weapons that are used secretly in our army, and this plane was in our army back at that time. I've seen it in the museum also. That's the same plane we are using. Видях го във вашия музей всъщност. Истинската причина филма да бъде забранен са жестокостите, които виетнамците проявяват спрямо американските войници.
But the real reason to ban the film here was the violence of the Vietnamese towards the American soldiers in the film. Good point. Да, въпросът ми е следния. Вашето лично мнение като личност, тъй като вие сте от украински произход във филма, американец изпратен да се бие там, вашето лично мнение като личност за тази ситуация, американци воюват във Виетнам, филма показва жестокости на виетнамци, които са си вкъщи на практика, към американските войници. Какво мислите за това нещо? So what is your personal opinion? My question is, what is your personal opinion about the situation in the film? A film that is telling the story of the Americans going to Vietnam, fighting there, and Vietnamese forced to defend themselves and being violent to the Americans. I thought that was, for filmmakers, a very good point. As filmmakers, we in America, we had two sides of opinions. Jane Fonda, who I had just worked with a few years earlier, criticized the director, Michael Cimino, for making a fascist movie in The Deer Hunter. It broke his heart. It broke the director's heart. He took it so personally. He lost his balance mentally for a few years. Many people criticized us for making a war movie, period. There were moments in the making of this war movie that people said we were romanticizing war. If you look at the movie, there is a shot where we almost all were killed as actors. When we were going down the river on this huge log, the log weighed over 3 tons. All three of us got stuck underneath the log. As the current took this huge log, there was a sandbar that all of a sudden the water got shallow and we were being trapped as the log was being pushed over us, caught underneath the log. Everyone in the camera boat screamed. The boat tipped over. The huge Panavision camera went in the water. People tried to get to us on the log, but the water itself moved the log off of us. So what? $500,000 camera's gone. We almost died, but we have to finish the movie. We kept going. You'll see in the movie, the log at this point, at one point, it was in the beginning of the sequence of shots, but it was the last shot. We get to the bridge, the log got caught on the bridge by a limb that stuck up. Chris Walken jumped up, ran onto the bridge and went right into the helicopter. The camera looks out of the door of the helicopter and Robert De Niro and I are still stuck on the log and the wire had been pulled down by the log. And we are on top of that wire that was holding the bridge up on that side. And we're pointing. And if you look at that moment when the camera looks out the door, we're pointing to the bottom right-hand corner of the screen. The cable on the other side of the bridge had gotten caught on the strut on the helicopter. The helicopter couldn't move. It went up and pulled the bridge totally, at least 50 feet up in the air. We were stuck on the other cord and we went up with it. We were hanging underneath that helicopter. The helicopter blades hit both sides of the other metal cord above us. People in the helicopter were being thrown around. Bob and I are staring at each other, screaming, "What do we do? We're too high, we can't drop, we're gonna die." Well, actually, I said Robert's name. I screamed his name. What do we do? Should we drop? And I used his character name in the movie. And he said, "Get the hell out of character, John. We're going to die." But that was another thing. But we did drop.
And we watched as we came up from underneath debris. We fell in the water and caught in trees and boats underneath water. We came up and we saw the helicopter doing this. And it started to come lower. It got lower. And then the stuntman, Chuck Waters, went out the door and went along outside of the helicopter on the strut and managed to push with his foot, push the cord off the strut. We came that close to dying for a movie. Not always appropriate action is done in the stories to make a movie. Lies are told, misrepresentation is happening. Young men and women had to join the military at that time. If you were told to join and you didn't, you went to jail. A lot of people protested. They left the country in order not to fight. So, movies are movies. They're not real life. Да, извода от всичко това беше, че киното не е точно като истинския живот. Защото всъщност, когато излезе филма в началото, а въпросът ви е по-скоро зададен, може би, към режисьора на филма, цялото общество се раздели поне у нас на две противоположни мнения. Примерно, Джейн Фонда много силно разкритикува Майкъл Чимино за този филм. Каза, че е бил направил един фашистски филм. И това направо го срина. Той разби му сърцето. Няколко години не може да се възстанови след тези коментари, защото го прие много лично. Хората ни казваха, че сме направили поредния военен филм, че сме били показвали войната в някакъв романтичен вид. А пък истината е, че докато снимахме филма, на два пъти ние като актьори едва не загинахме. Първият път има една дълга история ако си спомняте сцената, в която се носим върху едно огромно дърво, дънър от дърво по реката. Този дънер тежеше повече от 3 тона и в един момент всъщност на една плечина се заклещихме и ние двамата с другия актьор всъщност попаднахме под дървото и той едва не ни премаза. И докато екипа се опитваше да го премести, самата вода, слава Богу, успя да го отмести и ние оцеляхме. Малко по-късно в друга сцена с хеликоптера над един мост, пък имаше инцидент с един кабел, който се закачи за хеликоптера и аз и Робърт Де Ниро изведнъж се оказахме заклещени под моста и под хеликоптера, висящи върху този кабел над водата. И виждахме как и хеликоптер е нестабилен, всеки момент може да падне, хората се мятат напред-назад. И в следващия момент аз поглеждам Робърт Де Ниро и му крещя, използвайки даже името на героя му във филма, и го питам, какво правим? Да се пускаме ли? Да скачаме ли? И той казва, бе, я се вземи в ръце, моля ти се, излез от този герой, ние ще вземем да умрем всеки момент, а ти се опитваш да играеш. И в крайна сметка се пуснахме и спаднахме във водата и в следващия момент един от каскадьорите успя да освободи кабела и в крайна сметка се спасихме. Но щяхме да си умрем и така, заради филма. Там беше много важно да завършим филма. Ние не бяхме толкова важни. И затова е добре да имаме предвид, че филмите не винаги представят живота такъв какъвто е. В Америка имаше много млади хора, които бяха принудени да участват в тази война. Тези, които отказаха, някои от тях дори напуснаха страната, защото бяха преследвани. Много хора протестираха. Така че не всичко е такова, каквото изглежда на екран. I believe that any movement affects the world. Emotional effect on people, anything affects something else. How much? Well, you can dream about taking more action in maybe some area because you saw a movie, and that's good. But when I think that there is important, this is why children should have more stories. Stories about animals. What's the relationships that they might have? How do they deal with each other if they're different? How do they go through
experiences of anger or love. These are stories that they're never going to be too old. They're always going to be important. We're, you know, have we changed at all as human beings since, you know, Neanderthal? Looks like we haven't in some places. We still have Neanderthal men in government. But I would like to see this is a new world now. Your thinking and your behavior is different now than it was 25 years ago when we made those movies. There's a whole new awareness, a whole new consciousness. Look at the computer world. My God, we can compute a sentence in different languages if we want to speak to people who don't speak the same language. And we can get the interpretation back quickly. I don't know how to do it, but people are, especially young people, using that world more to talk and communicate. Are they worried about the future or the government? No, they're doing what they can do when they can do it, you know, when they're having fun. Всъщност всяко едно движение в този свят се отразява на света. Най-вече емоциите, всяко нещо всъщност води до нещо друго. И затова това, че мечтаем, провокирани от това, че сме гледали даден филм, това е нещо хубаво. И е добре, примерно, децата да четат повече истории, приказки, защото те им разкриват безкрайен свят от възможности, от отношения, така добиват различен опит спрямо различните емоции в живота си. И има истории и приказки, които никога не са твърде, никога не остаряват. И ние самите, като човешки същества, се променяме и променяме и света около себе си. И виждате, че в момента света е абсолютно нов, много различен спрямо това, което той представляваше преди 25 години, когато са снимани тези филми. Виждате как се отразяват компютрите на живота днес. Живота изобщо не е същия, езикът не е същия. Младите хора ги използват непрекъснато, новите технологии, но дали се притесняват от това как ще се отразят те на живота им? Не, те се забавляват с тях. Така че абсолютно всяко едно нещо влияе на нашето бъдеще и всяко едно нещо е важно. И вие казахте, че може би е необходимо да правим филми, които да променят реалността към по-добро. Така е и това е свързано най-вече с нашето въображение. Много пъти казваме, че дадени филми са правени по истинска история, но тези филми не са истински. В тях играят актьори, които пресъздават различни неща по сценарии. И въпреки това те пресъздават емоции, които ни помагат да се справяме ние пък с нещата, с които се сблъскваме в живота си. А има много такива неща, дори ежедневно в новините всичко, което ни залива, представено понякога дори под вид на забавление, чрез тези шокиращи новини и големи истории. Това е просто вид експлоатация. Това не са истински истории. Защото истинските истории разказват за истински хора, разказват от това откъде са дошли, през какво минават, какво преживяват тези хора. И това са нещата, които ме интересуват мен. Искам да ви напомня, че утре в 12 тук ще има втора част на интервю с автограф с големия сръбски режисьор Горан Паскалевич. Той също има много истории за разказване. А в 2 часа може да питате Тони Палмър за неговите приятели Ленард Коен, Джон Ленън и цялата генерация от велики рок музиканти. 2 часа утре, трета част интервю с автограф. След малко се изнасяме отвън. Обаче тук има едни такива снимки, цветни. Ние ще ви дадем възможност да вземете автограф от Джон. Аз искам... после ще ги... Така. Този разговор нямаше да бъде по толкова блестящ начин представен пред вас на български език, ако не беше ако думите на Джон не бяха преведени от Илияна Облакова. Ако въпросите не бяха толкова интелигентно зададени от Драго Симеонов. И най-искрените ви аплодисменти за Джон Савич.